Пай пробвай малко по-бавно. Важно мокрото да излева. Измори ли си? Добре, то значи по-бавно ако го работиш, важно да знаеш какво трябва да изгледа. Емилия, що те мачи? Нищо. Ако се спремам, чакам първо место. Имам време доволно да се спремам. Ами първо место, ама. Дали ке може да си този инструмент? Да, хармоника. Ке пробвам, ке спомача малко, нали? Може и тежко ке отиде, там ще се скупяни. Сите имат пиджини, сите имат нови хармоники купани.